Здравейте, казвам се Емилиан Гацов, Елби. И от дълго време се занимавам с правенето на различни видове саундтрак. Предимно за представления, като работя може би в еднакво количество и за театър, и за танц, имам предвид съвременен танц, най-вече и също всякакви други форми, където музиката е комбинирана с нещо друго. Обичам да експериментирам с всякакви форми и затова толкова дълго време съм се задържал в това поприще, защото там за разлика от много други сфери експериментите са добре дошли. Естествено, има една основна разлика между това, което прави в театъра и това, което прави за танц. И това е, че в танца не се говори, или ако се говори, то не е, нали, такъв тип нормален диалог. Обикновено е нещо, което е на по-абстрактно, по-поетично ниво, извадено от такава някаква линейна история. И при това музиката придобива съвсем различна роля. Докато в театъра говорът чисто слухово си присвоява повече внимание, отколкото музиката. И тя успява да създаде някакво внушение на подсъзнателно ниво, тъй като никой не обръща конкретно внимание, когато има и диалог и музика. Там в театъра е много по-лесно да работиш на такова ниво, в което хората даже не осъзнават, че нещо им се внушава. В танца, където този смислов пласт липсва, музиката е много повече на преден план. Затова и в музиката за танц много по-лесно е да демонстрираш някакви техники, т.е. да разкриеш и да фокусираш върху механизма, по който се прави музиката. Т.е. всякакви такива експерименти на такова ниво в танца са ясно видими и това е някаква интересна част от музиката за танц. За да имам аз все пак някакъв различен пласт, който не е толкова очевиден в музиката, която правя за танц, обикновено това, с което подвеждам хората, е някакъв тип познати форми, познати жанрове или познати инструменти. Нещо, което е познато и което наглед е това, докато същото време се опитвам да го комбинирам с нещо, което е малко по, как да кажа, притеснително или малко по
което на заден план в целия музикален микс разказва под някаква съвсем друга история. Ако трябва да опиша собствения си стил, аз по-скоро не би говорил за стила музика, защото е абсолютно безпредметно. По-скоро за въобще как започва цялото нещо като някакъв подход. Аз мисля, че мога същевременно да бъда и доста хаотичен и същото време върху този хаос да налагам някаква организация, така някакъв такъв тип разделение на личността. Почти винаги започвам да работя. Нали, естествено, че първо има всякакви разговори и естествено някои хора имат ясна представа какво искат, други хора имат някакъв образ. Или пък имат специално в танца някакъв тип рамка, като темпо, като бързо, бавно, или като някаква емоция, такива общи неща, или пък конкретни референции. Но аз това, което винаги правя, като имам така, то е, така да кажа, та информация за емоцията или за историята или каквото и да е, почвам едва ли не насляпо да създавам някакъв материал или да преработвам или да ползвам някакъв нещо, което ми е познато, което ми е навяло някаква асоциация и натрупвам така някакво понякога излишно количество материал без да го преценявам по никакъв начин. Просто една папка с неща, които евентуално биха могли да свършат работа за нещо. И самата ми преценка и отсяване по-скоро идва в някакъв следващ етап. И това е рационалната част на този хаотичен процес, че се опитвам доколкото ми е възможно да работя, да изпробвам някакви неща в движение. Да не се опитвам да се представям всичко докато съм сам вкъщи, а да имам просто един набор от средства, който после пак малко или повече хаотично или на посоки да изпробвам в комбинация с това, за което работя. И една от целите ми в това е да се изненадам сам от някакво странно съчетание между едното и другото. Аз мисля, че по някакъв начин вярвам, че не всичко може да се планира предварително, що се отнася до емоционалното въздействие на музиката. Понякога един много странен контраст между една музика и една сцена, които наглед нямат нищо общо, те хваща толкова силно и в силата на това въздействие се дължи до голяма степен на това, че човек не може да си го обясни. Колкото по-малко ти можеш да облечеш това, което си изпитал в този момент в думи, колкото по-странно и изненадващо е това съчетание, толкова е по
силно. Тоест аз, за да го планирам предварително, за да мога да го изкажа, да го напиша, нали, точно защо и как това ще подейства в самото представление, бих изгубил точно този момент на необяснимо безпокойство или необяснима емоция. Това ми е целта в работата ми. Естествено, аз много обичам и целият този процес на донаместване, след като получа обратна връзка и след като аз самия гледам. Обичам това до изкусоряване на нещата, според съвсем себе конкретната вече тъкан на представлението. И пак казвам, аз за друг вид стилове не бих могъл да говоря като това въпрос за моя стил, защото не само че стилово съм правил различни неща, но и понякога покрай работата ми за нещо аз за първи път научавам как се прави някаква музикална форма. И то не само класическа музикална форма, ами например, не знам, метал. Или реге, или нещо друго. Тоест, аз обичам и този момент на това да обърна наобратно този целият процес, да видя как е направено нещо и да тръгна от този момент, в който този стил, може да е най-баналният стил, е бил нещо cool, защото е бил нов и защото е бил създаден в някакъв момент, в който хората са имали нужда от него и са имали истински намерения. Тоест, истински импулс да го направят, преди той да стане вече прекалено много използван и да стане някакво клише, което върви по всички клубове. И това също е много интересно за мене. Покрай работата ми за различни проекти съм научил много такива неща, които иначе в нито едно училище не биха ме научили. Откъде се зареждам с идеи? И ако трябва да съм честен, се зареждам с идеи много повече от неща, които не са пряко свързани с музиката. И предполагам, това е пак някакъв мой начин на мислене. Защото и в моята работа аз не общувам толкова много с музиканти, а с хора, които хора от други сфери. И така или иначе намирам допирните точки между музиката и например изпълнителските изкуства или нещо друго, като архитектура или текст или каквато и да била друга така, човешка практика. И всъщност при мен, мисля, че така работи мисленето ми, че се опитам да намеря структурно някакви прилики между да кажем, различните изкуства или някакви други такива практики и начина по който се композира музика. Имаше преди време един момент, в който прихванах тази идея, от която е, нали, поезията на Езра Паунд и най-вече теорията, която той формулира по това време за поезията като нещо, което така наречена теория за вортекса, където нещо бива през цялото време обикаляно от различни страни, наново и наново,
Тоест смисъла никога не се предава директно, а малко по малко от различни ъгли. И съм се опитал това да го предам по някакъв начин в музика или още нещо съвсем друго, примерно италианските шивачи на костюми, които по някакъв начин успяват да съчетаят нещо супер традиционно с елементи, които го правят супер модерно. Или примерно японската японското уаби-саби с тяхната почет към счупените или повредените или устарелите неща. Или контраста между някакви нотки, които има в един парфюм и които са и които по някакъв начин рисуват някаква съвсем отделна картина. Аз много работя с семпли и много обичам всякакви явления звукови в музиката, като всякакъв тип шумоление на листа, крила, гласове, фрази, неща, които по принцип не са така вкарани в темпо, ритъма на някакво парче или в неговата хармония, просто привнасят нещо от някакъв така да кажа, документиран свят, някакъв реален свят, реални звуци от реални неща, които са били записани някъде в някакъв момент. Което прави често смесва музика, това, което се разбира под музика и някакъв тип абстрактен саунд дизайн. И по този начин се опитвам да изградя един така отделен свят, който не се вижда, обаче се усеща като атмосфера. Така, може би по някаква причина най-малко черпя вдъхновение от неща, които са чисто музикални, освен в случаите, когато чуя нещо, което никога не съм чувал до този момент. Не е непременно нещо ново или нещо модерно, но нещо, което е било дълги години покрай мене, но никога не съм обръщал внимание. Това са тия моменти. Те обаче ме хващат повече като слушател и не толкова като създател на музика.